Енергото иска поскъпване на тока. Здравейте, започват новините на Нова в понеделник. Украина иска екстрадирането на един от биячите на околовръстното, обвиняват го в убийство. Бежанци штурмуваха с камъни гръцко-македонската граница. Ще излезе ли ситуацията извън контрол? Бунт в Разград. Искат си Лудогорец. И Оскари 2016. Звездите на вечерта пред камерата на Нова. Един от биячите от околовръстното в София издирван и в Украина. Киев ще иска екстрадицията му по обвинение, че е участвал в проруски батальон. Междувременно и близките на задържаните за побоя проговориха. Марина Стоименова с обобщението. Сега слушаме те. Търсения от Украина мъж е 46-годишният Георги Близнаков, който миналата седмица заедно с още трима беше арестуван за побоя на околовръстното. Информацията, потвърдена пред Българското национално радио от съветника на вътрешния министър на Украина, е, че съвсем скоро България ще получи молба с искане за екстрадиране на Близнаков в Украина, където той ще бъде изправен пред съда. Същия този човек, от него тук спортистите, които го познават, се отрекоха днес. А иначе екипите ни се свързаха с още от близките на арестуваните за побоя на околовръстното. Ако обвиненията на украинските власти се окажат истина, побоя на околовръстното ще е най-малкият проблем на Георги Близнаков. Украина го подозира в мъчения и убийства на свои граждани, докато Близнаков се бил на страната на Русия. Това твърди съветника на вътрешния министър на Украина Антон Геращенко пред БНР. И сега Украина го иска. Като народен депутат на Украина се обърнах към Външното министерство и Службата за сигурност на Украина с искане да се оформи документ за международно издирване и предаване на въпросното лице като човек, който незаконно е преминавал границата, участвал е в незаконни въоръжени формирования и е воювал срещу Украина. Ако се докаже, че непосредствено участва в убийства и мъчения на наши граждани, то той може да бъде осъден на дълъг срок лишаване от свобода. И без тези подозрения, спортистите, които познават Близнаков, вече се отрекоха от него. Агресията заради един клаксон им е достатъчна. Опитва се там да играе някакво бокс, но нивото му е толкова слабо. Аз призовавам и други, иначе в страната има страшно много болни клубове, да се отграничат от такива индивиди, просто да не бъдат допускани до зали. От Боен клуб България обаче решиха да направят обратното. Да допуснат подобни хора в залите си, за да ги превъзпитат. Според бабата на един от нападателите, Христо Христов, човека с палката от клипа, внука й няма нужда от превъзпитание. Той полубед от мен, когато го дадам съвети аз. Жената вярва, че внука й е бил провокиран да удря с палката, а пребитите на пътя са си го заслужили. Аз съм бабички да ми правят така и аз ще рипна да събия. Он е си го псува на майка. Което мрази моя внук, това е да бъде напсуван на майка. И настоява, че всеки допуска грешки. Подобни са разсъжденията и на съпругата на третия задържан Александър Гечев. Знам какъв човек е, знам, че е най-добрият човек на света. Най-добрият човек на света не ударя, не проявява такава жестокост към някой човек. Ние не знаем кой кого е ударил. И все пак, поне съпругата на Гечев смята, че дължи нещо на пребитите. На тези хора искам искрено да им се извиня. За новините на Нова, Марина Стоименова. А напрежението на гръцко-македонската граница ескалира. Македонската полиция използва сълзотворен газ срещу бежанците, които штурмуваха и пробиха граничната ограда. Хаосът избухна около една от портите на оградата от бодлива тел, която държи мигрантите далеч от железопътната линия. С голям метален прът, който използваха като таран, те събориха част от огражденията и започнаха да преминават. Македонските полицаи стреляха с сълзотворен газ срещу множеството, което блокира линията и отказа да се премести, докато не им бъде разрешено да преминат на път за Западна Европа. При създалата се суматоха, двама души са припаднали и се е наложило спешно да им бъде оказана медицинска помощ. До
момента не е ясно колко мигранти са успели да преминат през съборените ограждения. Между 6500 и 8000 души, предимно от Сирия и Ирак, са блокирани на пункта и домени от гръцката страна на границата. Македония пропуска само определен брой хора, останалите от седмици са блокирани там. И отново у нас внезапно почина директорът на агенция Митници Ваньо Танов. Рано тази сутрин 57-годишният генерал се почувствал зле. Повикан е спешен екип, но за съжаление Танов е издъхнал на път за болницата. Защо линейката е дошла 32 минути по-късно? Ето отговорите. Сигнала, че Ваньо Танов има нужда от помощ, е подаден в 5.50, но линейката тръгва към дома му в 6.11 и пристига на адреса 32 минути след обаждането. По същото време е имало още 3 сигнала за пациенти в тежко състояние, сред тях и 2-годишно дете. Неправилно е подаден адреса като неотложен, а той всъщност е бил спешен. Какви са били подадените оплаквания? Изтръпване в долните крайници и затруднено движение в тях. Което не изисква незабавна медицинска помощ. Не изисква по нашите стандарти. Според справка на Здравното министерство, все пак след тръгването си спешния екип е пресигнал на адреса за 11 минути. Като шеф на агенция Митници, Ваньо Танов започва работа през 2009. Той беше първото назначение на бившия финансов министър Симеон Дянков. Много пъти премиера Бойко Борисов е обявявал, че стои зад гърба на митничар номер 1 и е поощрявал работата му. Миналото лято Ваньо Танов се усъмни, че веригите се договарят за цените на горивата. Този марш от 45 стотинки и поне се поддържа навсякъде, според мене говори за някакво картелно споразумение. Преди месец, когато беше последното му интервю, Ваньо Танов не се отказа от съмненията си. Да, продължавам да мисля така. След внезапната смърт на Танов, финансовия министър изпрати съболезнователен адрес до семейството му, че генералът ще остане в паметта ни като достоен човек и под неговото ръководство бързо и ефективно агенция Митници постигна очакваните от обществото резултати. Тези приходи са от осветления си в сектор. И това са огромни приходи и аз не смея да твърда, че ние сме изчистили на изцяло и още има. Не мога да обясня българското чудо на такъв раз. Паметта на Танов уважи и премиера, който написа, че е загубил скъп приятел и човек, на когото можел да се довери. Образа на Танов е многолик. През годините името му се замесваше и в скандали. През 2010-та митничар номер 1 се появи в флашки с разговори, от които стана ясно, че Бойко Борисов настоява да не се проверява пивоварната на покойния Мишо Бирата. Аферата се запомни като Ало Ваньо. В работата си Ваньо Танов въведе изискването производители и търговци на горива да свържат устройствата си с приходните агенции, за да е ясно какви количества зареждат. Но често беше критикуван, че не може да спре контрабандата на цигари. 22 години Танов работи в системата на МВР, от оперативен работник до генерал-майор. Отличен е с медал 120 години МВР и почетно отличие за доблест и заслуга. И още от деня криминално проявен прегази полицай във Враца. Нарушителят отказал да спре на сигнал, подаден с стоп-палка. Последвала гонитба, след която патрулът блокирал колата на беглеца в района на промишлената зона на града. При опит да бъде задържан, обаче престъпникът потеглил рязко, ударил с колата си един от полицаите. За щастие той не е сериозно ранен. Те са го проследили, при което той е влязал в задънена улица. И са го изчакали в началото на улицата. Той се е върнал обратно с автомобила и отново не е спрял, като е ударил един от служителите, който беше откаран в болницата в Враца. Полицаи и пожарникари излизат на протест. Униформените са недоволни от плановете за намаляване на заплатите при пенсиониране и на дните за отпуск. Промените са заложени в закона за МВР. Кога стачната готовност ще премине в масово недоволство на жълтите павета? Надя Ганчева работи по темата. Надя? Добър вечер. Полиция и пожарна в готовност за национални протести. Причината отново са промените в закона за вътрешните работи. Това, което всъщност разгневи униформените, е първо факта, че никой не е обсъдил с тях предложените промени. Второ, че той гласува на Министерски съвет отново без да бъдат обсъдени. А нито синдикатите в пожарната, нито тези в МВР са съгласни с предстоящите промени. Част от тях вече сме обсъждали много пъти. Едното е това, че се намалява броя на отпуската за всички служители в ведомството. Другото е, че се намалява броя на заплатите им при пенсиониране. Какво е да работиш в пожарната и защо тези неща разгневяват униформените? Вижте в репортажа. Тези мъже спасяват човешки животи. Влизат в пожари, вадят тела от катастрофирали коли и от наводнения.
Всеки ден виждат благодарност в очите на хората. Не виждат обаче същото в лицето на политиците. Утре ще стана 22 години, откакто съм започнал да работя в пожарната. Там, където хората бягат, ние влизаме. Няма друг избор. Това е. Има ли обаче нещо в работата ви, което не ви кара да се чувствате добре? Има. Несигурността, която политиците ни въвеждат в момента с всичките проекти за изменение и допълнение на закона за МВР. Плановете за промяна. Вместо 20, служителите в МВР ще получават по 12 заплати при пенсиониране. И вместо 30 дни отпуск ще получават по 25. Видите ли, отпуските ни били твърде големи, не можем да ги ползваме в резултат на който се натрупват неизползвани отпуски, че служителите нямат не желанието, а възможността да ползват отпуски. Ако до сега желаещите за постъпване на работа в тази сфера бяха между 6 и 10 човека за едно работно място, сега драстично падат, то 3-ма, максимум 5-ма човека. В 7-ма пожарна в София има няколко младежи, които сега започват работа и все още имат желание. Началникът им Йордан Доканин обаче се притеснява как да запази хъса им за работа за напред. За съжаление, в момента не са тук, имам 3-ма стажанти, които са с около 450 лева заплата. Няма как да го стигна. С 450 лева той човек не може да стигна за месо. А срещу 450 лева тези мъже са длъжни буквално да скочат в огъня, без страх и без да търсят бонус за преживяното. Този, който не го опарило на задните части, той не знае какво е. Крайната дума имат депутатите. Те ще решат колко пари и какъв отпуск заслужават униформените. И така всички са в готовност за протест. А национален протест най-вероятно ще се проведе между първо и второ четене на промените в закона. Дали ще се стигне до там или Министерство на вътрешните работи ще промени решението си за тези промени, предстои да разберем. Информация на Надя Ганчева, благодарим ти. А от 1 юли по-скъп ток, това искат трите енергоразпределителни дружества. За какво увеличение на тарифите настояват те? Повече информация от Николай сега. Какво знаем до момента? Единствено EVN казва конкретни числа. От компанията настояват в Югоизточна България дневната тарифа да скочи с 2,3 на 100, виждате, а нощната да бъде с 3,5% повече. И изчисляват, че това би означавало лев и 23 стотинки над всяка фактура при потребление от 200 кВт-часа дневна енергия и 70 кВт-часа нощна. Дружеството, което обслужва Североизточна България Енергопро, ще поиска увеличение на цените в своя регион, но ще го съобрази с инфлацията. По данни на националната статистика за 2015, инфлацията е отрицателна. Сметките на ЧЕС също са готови, но и те ще искат поскъпване, аргументи за исканото увеличение и реакции на потребители. Събра Благой Бекриев. Апартаментът на Натали и съпруга ти е 60 квадрата. Отопляват го с два климатика. Средната сметка за ток ми е 250-300 лева. Заплатата ми е 500. Аз работя като фризьорка. Няма как. Непосилно е за мен да се справим сама. За да икономисват, пускат пералните и бойлера вечерно време, за да ползват по-евтината нощна тарифа. С поскъпването, което искат от EVN обаче, това вече няма да е особено облекчение за сметката им. А компанията има стабилни аргументи за исканото увеличение. Причината е дружествата да имат достатъчно средства, така че да обслужваме 1,5 милиона клиенти и да продължаваме да намаляваме загубите по мрежата. В пловдивските села смятат, че дружеството трябва да направи точно това. Защото сега нямат сметка от ниските сметки за ток. Електричеството често спира, напрежението по мрежата понякога е по-ниско от 220 волта и уредите гърмят. Аз тук купувам трети телевизор от това от включване, изключване, включване, изключване на ток. Като всяка домакиня, Натали пресмята колко ще й костват новите цени на тока. Аз трябва да давам по още 20 лева отгоре всеки месец, което означава, че трябва да намаля още повече разходите си. Примерно трябва да купувам по-малко храна. За новините на Нова, Благой Бекриев. И накрая, енергийният регулатор, от който в крайна сметка зависи колко ще ни струва токът от 1 юли, за сега не коментира предложенията на тези дружества, но решението на регулатора ще стане ясно на 30 юли. А по темата за нашите граници, 500 души от сухопътните ни войски са в готовност да помагат в охраната на южната ни граница.
Те ще участват в съвместни патрули с граничната полиция. Вече са уточнени правилата за ползване на оръжие. Военните граничари ще преминават и специален инструктаж. Междувременно стана ясно, че евентуалната наборна военна служба може да бъде с продължителност една година. Това показват предварителните разчети на Военното министерство, според които обсъжданите до момента 3, 4 или 5 месеца не са достатъчни за добра военна подготовка. Въпросът дали да се върне казармата или не обаче ще трябва да реши Народното събрание. Това заяви военният министър Николай Ненчев. Ние до този момент не сме разглеждали в Министерството на отбраната въпроса с връщането на редовната служба, т.е. на казармата. Може би днес или утре ще назнача комисия, която въз основа на експертизата, с която разполагаме, ще направим нашето предложение и ще изложим нашите тези пред съответните народни представители. Гръцката блокада падна окончателно. След близо месец и половина протестиращите фермери изтеглиха тракторите си. Земеделската техника тръгна от граничния промахон тази сутрин. До обяд всичките над 400 трактора се изтеглиха от пункта. Краят на блокадата дойде внезапно, без да се стигне до консенсус между фермерите и гръцкото правителство, и в същото време очаквано, защото от 1 март в Гръция започва земеделската работа. По предварителни разчети, загубите за страната ни само в превозваческия бранш са за над 10 милиона лева. България да сезира съда на Европейските общности в Люксембург заради вредите, нанесени на страната ни от блокадата на гръцките фермери. Предложението дойде от Атака в първия ден от консултациите на президента с политическите партии. Според Росен Плевнелиев, трябва да се използват всички европейски механизми, за да се защити националния интерес. Държавният глава разговаря и с АБВ, които поискаха свикване на консултативния съвет по национална сигурност заради миграционния натиск към Европа. На този рекет, на този тероризъм трябва да се сложи край. И единствения начин за това е да бъде сезиран Люксембургския съд. В случая имаме рецидив на нарушаване на две от четирите основни свободи, върху които е изграден Европейския съюз. Свободното движение на хора и стоки. Ние от парламентарната група на АБВ да предложим консултативен съвет, който да засегне проблема за състоянието и перспективите на сектора за сигурност в условията на европейска миграционна криза. А в Разград протести, драматична сесия на Общинския съвет заради Лудогорец. Ще остане ли клубът в града или ще търси нов стадион на друго място? С новините от Разград. Сега, Мартин Георгиев, слушаме те. Добро вече от тренировъчната база на Орлите в Разград. Да, Лудогорец остава. Да, Лудогорец ще играе на своя терен, Лудогорец арена, своите домакински мачове, но поне за сега. Тази вратичка си оставиха от управата на футболния клуб и от Общинския съвет след днешната драматична сесия, която протече под натиск на над 400 фенове на клуба, които се опасяваха, че неизгодните условия, заложени в докладната записка и предстояща концесия на стадиона, ще оставят града им без домакински мачове на любимия тим клуб. Вижте атмосфера от днешния ден. Местният парламент заседава под обсада от над 400 фенове на Орлите. Стоим изцяло зад решението на футболния клуб да се преразгледат условията в този договор, който се предоставя. Не искаме както Лудогорец арена до една година да стане най-модерното общинско пасище, а искаме да се бъде дома на футболистите. Благодарение на този отбор в света се знае, че има град Разград. След 4-часово заседание стана ясно, че Лудогорец арена остава на Орлите. Поне за сега. Лудогорец ще продължи да играе мачовете си на Лудогорец арена. Нека да изчакаме да видим как ще бъде преработена докладната, в какъв вид тя ще влезе на следващата сесия на Общинския съвет. Какво ще стане, ако на база на това, че са махнати някои клаузи от договора, министерствата не съгласуват или някой от тях, какво правим тогава? Тогава ще питам господата общински съветници, които в момента гласуваха за отлагане и за работа, какъв вариант да предложат. Преработената версия на докладната за концесия ще влезе за разглеждане най-рано след месец в Общински съвет Разград.
това, което ще бъде със сигурност преработено и което беше поставено като условие от футболен клуб Лудогорец, е именно този половин процент, който е заложен като приходи за община Разград от продажбите на билети, фен артикули, аксесуари. И още не е ясно дали ще има концесионна такса в размер на 13 000 лева годишно, която урлите ще трябва да внасят в местната хазна. Най-рано до месец, но най-оптимистичният вариант е през май отново местният парламент да разглежда докладна записка и за предстояща процедура за отваряне на концесия за концесиониране на Лудогорец Арена. Мартин Георгиев. От 18 часа орлите посрещат Локомотив Пловдив. Мартин Георгиев от Разград, благодарим за информацията. А данъжите на лов за касови бележки. Затова след малко новините продължават. След повече от две седмици укриване арестуваха шофьора, който блъсна две жени на пешеходна пътека. С такава скорост беше само реч дум, стряска се, чувства един трясък. Средна скорост от 35 км в час за шофьорите в Бургас. Възможно ли е и от кога? Добре, сега ще говорим за автомобилите. В Стара Загора задържаха шофьор-убиец на пътя след 20-дневно укриване. В ареста е човекът, който блъсна две сестри на пешеходна пътека, като премина с висока скорост и едната жена почина при инцидента. Само реч дум, изтряска се, чу се един трясък. Само се обърнах така леко и видях, сестра ми беше света на топка. Това са последните спомени на оцелялата при инцидента 61-годишна жена. Сестра й умира на място. 20 дни след жестоката катастрофа избягалият шофьор вече е в арест. Той е на 51 години и работи в общинската охранителна фирма. От две години место работата му е на централния пазар в града. Веднага след инцидента Ангел е дошъл на работа тук в общинските пазари, където е охранител, и според колегите му по нищо не е личало, че се е случило нещо извънредно. Нито с колегите, нито в самата работа, нито с контакти с гражданите, тъй като тук по цял ден има много граждани, съвсем нормално. Преди няколко дни разследващите пристигнали в сервиза на брата на Ангел Донев. До тогава никой от близките му не знаел, че той е причинил инцидент. Има съмнение, че е ремонтирал колата си тук, но братът отрича. Той си сменил просто някъде стъклото. Знам ли го, що е сбегал? Това му разправям, че той не трябва да бяга. Нали? Просто трябва да такова, като нормален човек, след това да не се осложняват нещата и за нас, и за него и така нататък. Ангел бил преживял и друг инцидент на пътя, след който се чувствал зле. Така близките му обясняват защо е избягал от мястото на катастрофата. Изобщо живота му е... Той не знам дали ще излезе жив от затвора. Той е много лошо състояние. Предстои от прокуратурата да поискат постоянен арест за шофьора. Следва да бъде назначена и автотехническа експертиза, която да установи механизма на пътно-транспортното произшествие, скорост, опасна зона. Ако бъде осъден, Ангел Донев ще лежи в затвора между 3 и 10 години. За новините на Нова от Стара Загора, Димитър Иванов. Прецедент у нас в Бургас ограничава скоростта за шофиране в града до 35 км в час. Идеята е на кмета Димитър Николов, а мотивът да се намалят катастрофите. Как приемат шофьорите предстоящото ограничение? Кога то ще стане факт? Въпрос към Цеца Алексова. Здравей! Добър вечер. Ограничението на скоростта е експериментално и ще влезе в сила, вероятно още в началото на месец април. Тогава ще заработи и новата транспортна схема на Бургас. Основното в нея – светофари със специална секция за автобусите. Зеленият сигнал ще е само за колите на градския транспорт. Останалите ще чакат средно с 10 секунди по-дълго. Какъв ще е ефектът? Това удължава времето за стигане до крайната точка. Ограничение табелки по транспортните булеваре на Бургас с 35 км в час няма да се слага. Въпреки това, повечето шофьори са недоволни. Лято няма изкара повече от 25 км, ни 35. Защо? Защо спускането на тези нови бусленти, лято като дойдат почиваше в Бургас. Вие смятате ли, няма може да се кара изобщо? Да направят 25 по-добре. По-добре ще е за Бургас. Защо? То не го ли виждате града целия... вижте го, не. Бус ленти. Неправителствени организации обаче обясняват, че тази практика отдавна се прилага в големите европейски градове. Навънка се използва един термин успокояване на скоростта на движение. Води не само до намаляне на пътно-транспортните произшествия, а и до намаляне на задръстванията. 35 км в час. Какво означава на практика това за бургазлии? Правим прост експеримент.
Часът е 11 часа и 8 минути. Сега ще проверим с 35 км в час за колко време ще стигнем до комплекс Меден рудник. Избираме прав маршрут, който да ни позволи да караме бавно, защото новите светофари още не работят. Разстоянието от първото колело на Бургас до първата бензиностанция в най-отдалечения комплекс Меден рудник взехме за 17 минути при средна скорост от 35 км в час. Връщаме се по същия маршрут. Спазвайки всички действащи в момента ограничения, разстоянието от 9 км на връщане изминахме точно за 12 минути. Сверяваме резултата си с този на общината. Те са направили електронен тест и са получили същите стойности. 5 минути по-дълго време за пътуване. За да стане факт ограничението на скоростта, предложението трябва да бъде прието от Общинската комисия по безопасност на движението. Информация на Цеца Алексова. Благодарим ти. Психолози влязоха в класните стаи на 26-то училище в София. Те ще работят с децата, след като преди дни 16-годишен тинейджър простреля техен 14-годишен съученик. Съдът постанови най-тежката мярка за неотклонение на непълнолетния Ивайло. Продължение по случай от Мия Димитрова. За две столични училища денят започна различно. Ясно е, че няма как денят да започне, сякаш нещо не се е случило. Напротив, случи се и ние всички сме силно притеснени. Няма обяснение. Не мога да си представя, че точно Ивайло може да направи такова нещо. Три дни след стрелбата, учителите и съучениците на простреляния Даниел още търсят обяснение. Травмата обаче е за всички. Затова психолози започнаха работа с най-близките съученици на 14-годишното момче. Те така демонстрират мъжко поведение, но според мен всяка личност има тази травма, която трябва да бъде изчистена. Агресията е извън училище и тя се внася в училището отвън. Спорът между момчетата бил заради момиче, в което и двамата били влюбени. Това потвърждава един от близките приятели на задържания Ивайло. Ивайло след училище ходил да я вижда. И Дани всеки път, като го видя от 26-то, е почвал да го удря, да го бута. Имаш ли предполагаш, че не готвя? Не. Аз абсурд. Той никога не се е занимавал с... Той никога не е фашил в ръката си палка, бокс. Той въобще не съм си представил, че може да фане оръжие. Отличник, пример и авторитет за другите. Такъв е Ивайло допреди няколко дни за хората, които го познават. Заради многото шестици го чакала стипендия. Ивайло има 4 петици за първия срок. И всичко друго е шестици. Има 9 извинени, бил е болен, родител се обадил и 2/3 неизвинени. В петък останал само за първите 2 часа, но никой не предположил какво е намислил. Никога не сме не виждали да проявява някаква агресия към спрямо някой друг наш клас или въобще някакво училище. От Просветното министерство готвят конкретни мерки след зачестилите инциденти. Затягаме стабилно на охраната в училищата. В същото време простреляният Даниел оставя в реанимация, без опасност за живота. За новините на Нова, Мия Димитрова. Всеки трети търговец в страната редовно не издава касови бележки или укрива доходи. Какво още показват проверките на НАП в магазини и заведения, очаквайте в късните ни новини. Оскари 2016. Блясък и слава. В новините следва звезден репортаж. Очаквайте и още теми. Да сключиш брак на 29 февруари. Носи ли късмет? И да размениш камъчета за секс. Истории за платената любов на Антарктида. Холивуд раздаде своите най-престижни награди. Най-накрая, след 6 номинации, Леонардо Ди Каприо получи своето признание. Той беше отличен за най-добър актьор за ролята му в Завръщането. And the Oscar goes to Leonardo DiCaprio. След 6 номинации, Леонардо Ди Каприо... При дамите очаквано, Оскар за главна женска роля взе Бри Ларсън за Стаята. А за най-добър филм беше отличен Spotlight. Мексиканецът Алехандро Иньярриту получи за втора поредна година статуетката за най-добър режисьор. Сега всичко за бляскавата церемония. Наживо от нашия кореспондент в Съединените щати Ясен Дараков, който за пета поредна година беше на червения килим пред Dolby Theater. Какво е да си там, Ясене, обясни ни?
Здравей, Ники, да си там е едно 36 часово безсънно състезание с емоциите, с конкуренцията на журналистите и разбира се, удоволствие да видиш най-големите звезди на света да минат на червения килим пред теб. Но виж какво е станало от този червен килим, прилича на строителна площадка и само след няколко часа тук всичко ще се върне обратно към нормалния си ритъм на живот. Но емоциите от снощи ще останат дълго в сърцата на зрителите, а и на актьорите. Не, аз никога не правя прогнози. И знаеш ли защо? Защото ако не се окажат верни и те са благословени в телевизионния ефир, това наранява чувствата им. Затова не го правя. Ти какво мислиш? Аз мисля, че той го заслужава отдавна, но според мен Еди Редмей има повече шансове да спечели. Да видим дали си прав. Оказа се, че греша. Леонардо Ди Каприо. След 6 номинации, Ди Каприо най-после получи заслуженото признание за ролята си във филма «Завръщането». «Завръщането» е филм за връзката на човека с природата. Природа, която унищожаваме. 2015 беше най-топлата година в историята. Промяната в климата е реална заплаха. Не трябва да приемаме планетата като даденост, както и аз не приемам тази награда за даденост. Alejandro G. Inarritu. Режисьорът на завръщането Алехандро Инарриту влезе в историята със своята статуетка в тази категория за втора поредна година. Нещо, което не се е случвало от 1950-та насам. На червения килим той стискаше палци на Ди Каприо. Аз се надявам, че той ще спечели. Той заслужава. Неговата работа показва колко е добър и това, което свърши в този филм, е невероятно добро. Тази година церемонията е заобиколена от скандал, много цветнокожи и латино актьори не получават достатъчно възможности. Мислите ли, че трябва да има промяна в Холивуд или всичко се случва твърде бавно? Аз мисля, че трябва да има промяна в културата, в която живеем. Това не идва от Холивуд. Такава ни е културата. Има много предразсъдъци и стадно мислене, които датират отдавна, по начина по който възприемаме културата. Холивуд е финала на веригата. Аз мисля, че трябва да се освободим от тези предразсъдъци отпреди. Скандалът с твърде белите Оскари доминираше както разговорите на червения килим, така и шегите на водещия Крис Рок. Добре дошли на Оскарите, познати още като изборът на белите хора. Не става въпрос да се бойкотира нещо. Ние искаме възможности. Искаме чернокожи актьори да получават същите възможности като белите актьори. Това е. Най-много статуетки от всички номинирани получи Лудият Макс, Пътят на Яростам. Но режисьорът му, Джордж Милър, ми каза, че опитът го е научил да не идва на Оскарите с големи очаквания. Лудост е да си поставяте цели на Оскарите. Аз съм бил тук и преди. Казаха ни, че ще спечелим, което не стана. А друг път беше обратното. Казаха ни, че няма да спечелим, а взехме Оскара. Така че не трябва да се поставяш под напрежение. В най-голямата изненада на вечерта Силвестър Сталон не получи Оскар за поддържаща мъжка роля. Статуетката отиде при Марк Райланс за Мостът на шпионите. В категорията за поддържаща женска роля Оскарът отиде при Алиша Викандер за Момиче от Дания. Феновете на Леонардо Ди Каприо най-после могат да си отдъхнат, след като шесткратно номинираният актьор най-после получи своя заветен Оскар и залата му стана на крака и го аплодира. Това беше една от най-дискутираните теми, заедно с това, че Оскарите отново са твърде бели. Темата, между другото, показва и сериозен проблем на американското общество и, както каза Алехандро Инарриту, трябва да се промени културата на възприемане на различните тук в Съединените щати, преди да има и промяна в Холивуд. Ясен Драков, директно от Dolby Theater. Благодарим за това. Обратно у нас бум на сватби в цяла България на днешния 29 февруари. Само в столицата граждански брак сключиха 22 двойки или три пъти повече, отколкото в същия ден преди 4 години. Носи ли късмет на влюбените тази дата, разказва Тяна Николова и операторът Владислав Топчиев. В същия ден преди 4 години. Да. Да. А днес същата двойка, същата зала,
Пак сме тук. След 4 години. Какъв по-добър подарък за първата годишнина от това да се върнеш там, където започва семейството и да срещнеш човека, който от двойка ви е превърнал в съпруг и съпруга. Много се радвам, че сте запазили чувствата си, които са ви довели преди 4 години тук при нас. И на всеки 4 години ще идваме. Какво се случи с Краси и Антон от последната ни среща, в техния сватбен ден? И през тези 4 години ни се случиха много хубави неща, попътувахме, радваме се един на друг. За нас всеки ден е празник, както се казва. Но пък официалната годишнина си е само една. Честита първа годишна. Първа. Благодарим. Първа годишна. Веднъж на 4 години, това е за един съпруг доста голяма промоция, май. Икономически изгодно. Естествено, това е много добре. Изглежда, че е много късметлийски ден, защото днеска имаме много сватби. Въпреки, че е делник, понеделник и хората желаят тази дата да бъде тяхна. А следващата двойка младоженци вече чука на вратата. Вече семейство Сопит, Краси и Антон им предават щафетата. Щом са се решили на 29, иначе са смели и много се обичат. Искат да покажат на всички, че точно този ден, който е даден от Господ, нали, като един в повече от годината, ще им носи късмет. Аз съм сигурна. Вече официално съпруг и съпруга, младото семейство Трифонови признава с усмивка и за друга причина за избор на днешната дата. Ами понеже аз съм от Гаврово, е, нали, веднъж на 4 години все пак по-рядко да се празнува, пък и трудно се забравя. Ще спестяваш от подаръци, нали? Естествено. От Гаврово съм все пак. Ще ви носи ли късмет? Надяваме се. А какъв по-голям късмет от малкия шафер, който вече е в ръцете им. За новините на Нова, Яна Николова. Сега, любов за пари на ледения континент. Учени доказаха, че животни проституират дори на Южния полюс. Платената услуга предлагат пингвини, които разменят телата си срещу камъчета. Разказват Живко Константинов и операторът Благой Момчилов. Пингвините – символ на Южния полюс. Обитават континента от 25 милиона години. Гнездят в колонии от по няколко хиляди двойки. Голяма част се размножават два пъти на 3 години. Причината е трудното събиране на камъчета, от които правят гнездата си. Хитри пингвини обаче прибягват до секс срещу заплащане. Набавянето на камъчета е изтощително начинание. Изследователите установяват, че женските улесняват работата си, като се присламчват към пингвини ергени. След ласките, от благодарност младоците им носят камъчета, с които женските правят гнездата си. Добре дошли в детската градина. Тук пингвините се грижат за своите деца. Детската ясла е сбор от стотици гнезда, направени от камъчета, събрани по нетрадиционния начин. След излюпването, малките пингвинчета се гледат от възрастни възпитатели. Те са без потомство и се грижат за 20-тина маници, докато родителите им са заети с доставките на храна. Любовните навици на пингвините са наблюдавани още в началото на 20 век от британския изследовател Джордж Мъри Левик. Ето как описва поведението им. Мъжки пингвини се събират на банди хулигани и самотаят около нас. Неудобно ни е от техните повтарящи се актове на поквар. Щом се връща в Великобритания, Левик цензурира публикациите си, защото смята, че сексуалните подвизи на пингвините са твърде скандални. Статиите му остават изгубени 50 години, докато уредник в музея по естествена история не ги открива. Според учения, сексуалните нрави се дължали на студения климат. За новините на Нова от Антарктика, Живко Константинов. Бялата любовница, не пропускайте филма на Живко Константинов и Благой Момчилов. В две поредни издания на темата на Нова, тази седмица на 3 и 4 март. От нас хубав вечер. Нека вечер. Какво още ще се случи? Следващите новини са в 23.30.